Глава 6. Спасената пчеличка. Една сутрин децата се събудиха от странен шум в гората. Бялата птица кръжеше наоколо, значи работата бе сериозна. Марта изтича до реката и попита стария колорадски бръмбър. Господин Бръмбър, какво се е случило? Пчеличката Роси попадна в буйните води на реката. Течението е дърпа. А ако не я спасим, ще се удави. Животните обаче не знаем как. Марта взе решение. Симона, имам план! Рече тя. Тогава чу гласа на бялата птица. Елате, вие сте свободни. Ще ви отведа вкъщи. Побързайте, деца! Марта се замисли. Все някога ще си отидем у дома. Ще бъдем добри и ще се приберем. Но сега трябва да помогнем на пчеличката, защото е в беда. Взе една сламка от суха трева в ръка, откъсна листо от маргаритка и се затича. С Симона помогнаха на Роси да се хване за сламката и да скочи в листото. Пчеличката скоро отново полетя. Браво, браво, спасена съм, ура за Марта и Симона. Да пляскаме, животни! Каза бялата птица и размаха крила. Днес извършихте поредното добро дело. Можехте да си отидете вкъщи, но предпочетохте да помогнете на пчеличката. Благодарим ви! Когато вечерта настъпи, всички си отидоха, ала на сутринта децата не бяха измили още очите си с свежа роса, когато гнездото се изпълни с гости. Пчеличката Роси им донесе пълно гърне със сладък мед. Кълвачът подари най-красивото перо от опашката си. Светулката, в знак на благодарност, даде едно фитилче от яркото си фенерче, за да им свети в тъмните вечери. А Зайо Байо им подари опашката на своя дядо, също като тях голям храбрец. Всеки в гората им стана приятел. Няма нищо по-хубаво от това – да помогнеш в труден за други момент. Научили този урок? Децата нямаше да го забравят никога.